Сега за цел имаме да ви покажем основните функционалности при работа с програмата, модула за счетоводяване. Избирате го като иконката, е най-лесният достъп. Тук имате дата на счетоводяване, папката, тъй като много счетоводители използват папки и може да използвате папката, която така и така държите документи на хартия, да ви съвпада с тази папка за по-лесно търсене, счетоводен номер, който някои го наричат брояч, и номер на документа, като за фактурите е 10 символа, за митнически декларации повече знаете. Има възможност за осчетовяване на доставки по член 163. Сега ще ви покажа една разходна фактура, една приходна, които се осчетоводяват на ръка. После ще ви покажа и 10 дневника как изглежда. Папка, да речеме, си кръщавам. Номер на фактурата е 1. Имам разходи за материали за офиса и съм ги купил в брой. Стойността им е 100 лева без ДДС. ДДС-то е 20 лева. Тук може да слагате и коментар, който коментар да си четете при преглед на статиите счетоводните. В случая бързам и го пропускам. Така, счетоводяването на запис може да става с мишката, нали, тук горе да натиснете запис. Има и вградени функционални бутони, които, работейки бързо, ще свикнете с тях. Примерно, ако искате да дадете запис, натискате бутона End, излиза ви въпрос дали желаете да счетоводите избраните сметки. Ако ДДС-то, сега ще ви покажа, не отговаря на 20 или на 9%, автоматично ще ви попита да си проверите, идеята е да си проверите да нямате техническа грешка и преди да сте отишли към модула за ДДС да си го коригирате. Аз виждам, че случая, нали, не е вярно. На 100 лева ДДС-то искам да ми бъде 20 лева по документа и съм го объркал и затова се връщам да го оправя. Така че гледайте ги тези надписи, когато ви пита дали искате да продължите, дали искате да изтриете нещо, винаги има за какво е направена тази контрола. Тук трябва да изберете контрагента, като може да натиснете пак с мишката да изберете, за да ви излезне доставчика, контрагента. Може и с F8, който е другия функционален клавиш, да ви се отвори въпросното меню за контрагентите. Търсенето на контрагент става по Булстат, по телефонния номер, ако така ще ви е по-лесно, или по името на контрагента. Аз в случая ще го търся по името на контрагента, излиза ми подходящ контрагент, който ми е доставчик в случая, избирам го него. Сега, дата на документа може да бъде, тук ще се върна назад едно, ще откажа да приключа операцията, може да бъде, знаете, че един документ може да се ползва назад в времето или пък дори да не може да му се ползва ДДС-то, да имате стар документ, който трябва да счетоводите и пак да се отрази в 10 дневника. Затова датата на счетоводяване е дата в месеца, в който влиза документа. Но датата на документа може да бъде назад във времето и сега ще ви покажа как това нещо се отразява. Примерно фактурата ми е от май месец тази година и справо на данъчен кредит трябва да изберете от тук, можете с мишката, може с клавишите надолу-нагоре да ходите по менюто, да кажете дали е справо на данъчен кредит, пълен данъчен кредит, частичен данъчен. В случая с пълен данъчен кредит и вида на документа, дали е фактура, дебитно известие, това са познати за вас неща. И предмета на доставка. Този текст излиза в 10 дневника и информация в НАП, така че подбирайте какво пишете тук. Знаете добре. Сега, понеже базата ни е празна и почваме първо да работим с нея, трябва да добавим всички коментари, които ще работим за бъдеще. Те се запазват, така че веднъж добавен коментар, той ще ви излиза винаги като възможност за избор. Давате му запис и счетоводната операция е приключена. Това, което искам да ви покажа, освен счетоводяването, как може да потърсите вече направен счетоводен запис. Под осчетоводяване имате икона осчетоводени сметки. Сега ще ви покажа в осчетоводени сметки как може да търсите. Може да търсите по папка. Това, което ви казах, познато, папките си ги знаете. По счетоводен номер или брояче, или по номер на документа. Като тук може да изпишете 10 цифри на документа или само част от документа и той ще ви покаже всички документи с такъв номер. Аз търся по част от документа, като трябва да сложите звезда, ако искате да скриете част от първите цифри на документа и след това останалите ги написвате. Това е документа. Ето, виждате дата на счетоводяване в 10 месец, но дата на документа в май месец, тъй като по оригинално документ е издаден май месец, това, което се опитвам да ви кажа, пък сега го счетоводяваме. Ако желаете да правите редакции, може
да отидете само на ДДС информация, ако нещо, което е лесно и малко е било за корекция по отношение на ДДС-то, но ако е нещо по-голямо, с десен бутон отново редактиране и той ще ви върне в модула счетоводство, където ви пита искате ли да продължите с редакцията. Ако документът е обвързан, ще ви уведоми, че ще развали така направените връзки, после ще ви покажа обвързванията на документи. И ако трябва да го редактирате този документ, трябва да кажете, че искате това нещо да се случи. И след това той ви връща, коригирате каквото имате за корекция. Пак продължавате да записвате операцията. Пак минавате през менюто, което преди малко минахме, за да приключим операцията. Когато сте готови, може да изберете запис или просто с бутона End отново да приключите операцията. И последно във връзка с осчетоводяванията на операции ще ви покажа, освен осчетоводяване и как да погледнете осчетоводени сметки, ДДС дневника какво представлява. Само, че трябва да изберем месец 10, тъй като операцията е в 10 месец. Продажби нямаме. Покупки, един брой запис и дата на документа, която е оригиналната дата на документа, 13 май, която направихме. Доставчика, булстата, тук контроли къде се е влязал. Ако има повече документи, може да направите с десен бутон проверка за дублиране на документите и той ще ви изкара по номера дублираните документи или по друг критерий, който зададете. Ето тук ще бъдат подредени, ако е по номера, може по суми. Много друго важно нещо. Тук, ако ви свети в червено това поленце, значи имате проблем с булстата на фирмата. Трябва да си го проверите дали е така.